Ганодерма – вид гъба, позната на света от 221 година преди новата ера или даже по-рано. Това е една легендарна билка, даряваща безсмъртие. Всъщност, лечебните й качества от дълго време били високо ценени и сега след хиляди години е научно доказано, че има висока терапевтична стойност. Преди време рядкото съкровище е растяло само в дивата природа и е било достъпно само за царски особи. Днес се отглежда във ферма посредством модерна технология в индустриален мащаб, достъпна е за консумация от всички под различни форми. Но за да се получи най-чистия екстракт от ганодерма, не е достатъчно просто да се използва технология. За отглеждането на ганодерма в идеални условия се изисква климат с високи температури и висока влажност. Малайзия е перфектното място за тази мисия. Това е най-голямата в света органична плантация за ганодерма лицидум Gano Excel. Концепцията за зелено земеделие повелява използването на стъркотини, оризови и соеви люспи като среда за култивиране. В процеса не се използват никакви химикали, пестициди или хормони. Съставките се подготвят чрез естествена ферментация. След това се смесват добре, преди да бъдат пакетирани в полиетиленов плик. Полиетиленовите пликове са стерилизирани в автоклав, който обработва 5000 плика едновременно. Междувременно в стерилното помещение за тъканна култивация се подбират кълновете ганодерма с най-високо качество от научна гледна точка. Следва поставянето им в плик, за да бъдат отгледани в специално проектирана оранжерия. Всички необходими хранителни вещества се доставят от хранителната смес в полиетиленовия плик. Една оранжерия може да побере до 30 000 плика. И това огромно съоръжение разполага с 100 оранжерии. Висящият метод на отглеждане предпазва от замърсяване и оптимизира растежа на ганодерма. След 3 месеца ганодерма е озряла и реколтата може да бъде събрана. Преминава през процес на щателно почистване преди процеса на варене за извличане на есенцията. Нивото на концентрация ще бъде проверявано периодично с цел контрол на качеството. След това течната есенция ще премине процес на сушене, за да се превърне в прах. Следват серия лабораторни тестове, за да се получи одобрение за качеството на продукцията. Всички работници трябва да спазват строги хигиенни правила и да носят санитарно облекло преди да влязат в производствените помещения, които са сертифицирани по GMP – добри производствени практики. Прахът, който е преминал успешно през лабораторните тестове, ще бъде поставен в капсули, които след това ще бъдат полирани. Освен това, екипът от химици и микробиолози на Gano Excel внимателно ще провери всяка партида с оглед контрол на качеството. Само капсулите, които успешно са преминали анализа на качеството, ще бъдат изпратени за бутилиране. След години проучвания и непрекъснато усъвършенстване, Gano Excel е първият в света производител на 100% водоразтворима ганодерма на прах. От фермата до пазара Gano Excel се отнася с внимание към всеки процес и се придържа към международната практика HACCP за производство на здравословни хранителни добавки. Gano Excel носи здраве и благоденствие на всяко семейство.